Лег преса с широка позиция на краката. Това е базово упражнение, където можем да проработим както краката, така и дупето. То е абсолютно безопасно и може да се практикува от хора с проблеми в кръста, като херния, протрузия и други проблеми в гръбначния стълб. Целта на това упражнение е да поставим краката възможно най-високо на платформата с широка позиция, така че да може да работи както дупето, така да задействаме и вътрешната част на бедрата. Освобождаваме внимателно платформата и бавно спускаме тежестта към себе си, така че колената да се движат по посока на рамената. Внимавайте да не събирате колената едно към друго. След което друг важен момент е в самото избутване на платформата да се стремите плътно да прилепите кръста към седалката и да се притиснете възможно най-силно. По този начин допълнително помагате на работещия мускул да се задейства и да поеме тежестта и натоварването изцяло в себе си. Даже просто се стремете в най-долния момент с мисълта си да съкратите долната част на седалището и да избутате платформата на пети. Също много важен момент е, винаги движението и бутането става с пети нагоре. Внимавайте да не пренасяте тежестта към палците на краката. Това е травмоопасно упражнение и може да се навредите на ставите. Друг момент, в който може да се навредите в това упражнение, ако се постараете, то е ако в момента на разгъвате прекалено силно колената. Не трябва да го допускате. Стремете се колената да са ви винаги в крайната фаза леко заключени. По този начин напрежението остава в работещия мускул и не отива в ставите.